за един екзистенциален въпрос. Какво бихте направили, ако знаете, че ви остава един ден? Не, не искам да го оставя. Говорим. Ина Чочева се е срещнала с любимата ни Тони Димитрова. Говорят си за много неща, но и за този въпрос. Нека да я видим. Имам възможността да си говоря с любимата Тони Димитрова. Ти си човек, който е успешен, например, за това как сам взима решенията си, носи отговорност за тях. Интересно ми е обаче, дали някога си се оставил някой друг да взима решение вместо теб? Разбира се, човек се учи на свобода по пътя си. Несвободен си тогава, когато не знаеш нещата. И аз съм сигурна, че всеки е минал през този, по този път, когато бях начинаеща. Разбира се, че много неща не знаех и се допитвах. Специално решенията, които касаят мене и моята работа, вече от доста време си ги взимам. Вече би трябвало да съм се научила, нали, след толкова години. И понякога разбира се, че има града. И си казвам, това можеше точно да не е така, но приемам и провалите си. И ад ме, обаче ги приемам, какво да правя. Ако аз знаеш, че утре е последния ден на земята, какво би направил в тези последни 24 часа? Естествено, че ще си прегърна детето и така. Ама не искам да мислим за такива неща, защото те са и без това, нали, някакси хората обичат плашещи прогнози и прочие, някакси те имат по-голямо търсене. Ние хората обичаме да си причиняваме някакви ужаси, да четем за ужаси, като си мислим, че това не, това само, нали, фантасмагори. Знаем колко много обичаш да си сред приятели и си доста гостоприемна. Има ли човек, който си мечтаеш да поканиш на гости вкъщи на вечеря? А майка ми едно време, Бог да я прости, кажеш, ей, тая твоята къща като хан. На мен ми е много приятно, защото последните 20 години, всъщност аз от 98 година правя концерти и не съм спирала. Заради това има много пропуснати моменти с приятели. Се опитвам да компенсирам. И липсват ми тия моменти, които за много хора са ежедневия, да си в къщи с... някой ти се обади, поканиш си го и така. И тия готи. Един път месечно, като напълня къщата с хора, някак си малко слагам нещата в баланс. Макар че не винаги може да... Той е идеален баланс няма. Имаш ли все още сценична треска, може би не толкова на музикалната сцена, на театралната? Добре, че няма такава кардиограма, която да тече по мултимедията, нали, само лицето гримираното се вижда. Имам, аз много се вълнувам, защото това, което върша, сега мисля, че го върша от сърце. За някой това не е работа, за мен си е велико нещо. И благодаря на Господ, че ми дава възможност да се изявявам и пейки, и играйки в театъра. Един урок ми даде една актриса от нашия театър, Тони Кръсникова, бургаски. Там поздравявам всички бургаски артисти, обичам ви хора. И тогава имахме премиера на диагноза Едит Пиаф и аз в главната роля. И направо се бях побъркала и сърцето ми почна да прави туп-туп-туп. Пък то всъщност, то е... Деж докъв бяха стегнали с мен нещо, стомаха притиска сърцето, аз де да знам. И изведнъж викам Борислав Чакринов, нашия режисьор и директор. Викам, Боре, викай бърза помощ. Това почти не мога, не ми се е случило. И той извика. И примериха ми кръвното, вече от страх, той ми се дигнал, то естествено. Обаче тогава Тони Кръсникова, аз си разправям, викам, ма направо сърцето ми е така прави, тя каза. Излизаш и умираш на сцената. От тогава си се сещам за Тонито и си казвам всъщност това го правя с обич и то не би трябвало да ме плаши до така степен, че да ме лечи. То не ме плаши, то ме вълнува и от вълнението думка сърцето, но да ме плаши, аз ако ме плашиш, ще стоя вкъщи. Ако Христо Фотев е поетичният глас на Бургас, то със сигурност саундтрака на Бургас го изпълнява Тони Димитрова. Та-да-да-дън! Така че... Така че поздравяваме специално. За какво ви се говори? Страхотни теми засегнаха в интервюто. Да, и за всичко, ако искаш да видим, защото то ни засегна тази тема последния ден, ако знаеш, че ти е последния. Анди, какво ни отговарят? Аз всеки божи ден се уверявам, че интересни хора ни гледат. Ето тук първото нещо, което ни беше написано е: аз още се чудя, къци, откъде го извади този глас за песента на Пентатониксата, това ще правя. Значи утре ти е последния ден, ти ще се чудиш за глаза на къци въпцар. Рим, Париж, на луната, абсурд, кой ще претака зелето? И аз и това не го разбирам. Това е тревожно, да, трябва. Не. Така, имаме различни неща. Най-много ни пишат, че за захапване.
дето най-много ще си хапват, ако разбера, че е последния ден. Това е едно от двете неща. Имаме. О, ето нещо готино. Ще ви гледам, за да знам какво следва след края на света. Защото е ясно, че и след края на света на кафе ще продължи, нали? Така. И много хора, знаете, аз изключително много се забавлявам на това. Много хора планират да изтеглят бърз кредит и да купонясват, да заведат всички близки на екзотична почивка за няколко часа. Много така интересно. Ние с Криси сме го преживявали последния ден от света. Като бяхме от Big Brother, Влади Данаилов беше убеден, да, че тогава ще не 12 декември, а много преди това. И той с изчисление го доказа това нещо. Така, и каза, ще видите, утре ще спре тока последния ден на света. Ние го преживяхме. Не си спомням да сме правили нещо различно от това, което сме правили. Бе, също, вие нямате шанс да правите нещо различно. Имаше ли такова напрежение във въздуха, витаеше през цялото време? Криси, една от най-хубавите заглавни страници на вестник, която съм виждал, беше "Края на света настъпва днес". Какво ще се случи, четете утре в нашия брой? Между другото, във връзка с това "Края на света", аз никога не съм си задавал такъв въпрос, какво ще правя точно в този ден. Но да ви кажа моята философия каква е и много вярвам в нея. Аз вярвам, че живота трябва да се живее в тази реалност. Аз и живея така, сякаш ми е... Тоест, опитвам се да живея така, сякаш днес е последния ден. Тоест, не се отдавам на тотален хедонизъм. Работя, да. Но смятам, че човек трябва да отделя време за удоволствие, да не се лишава от тях. За важни неща. Аз не харесвам и тази философия на Айн Ранд, че егоизма не е чак толкова лош, т.е. да се стремиш към лично щастие, когато се влюбваш да изпитваш лично удоволствие, че си влюбен. За мен живота е тук. Хич неща да мисля за края на света. Нищо по-различно от това, което правя. Най-вероятно, единственото нещо, което не бих пропуснал, е да се видя с човек, който би започнал и провел с мен интересен разговор. Нещо, което да... Стане като вкус. Не като... Не, по-скоро апокалипсиса е нещо страшно. И единствено, интересен разговор с интересен човек може да отклони мисълта ти от това, което идва. И ти да всъщност да се насладиш, да се насладиш на тези последни минути, без да мислиш... Само хора, никога ще се намериш за един ден. Нали разбирате, никой не си представя този ужас, да знаеш. Просто не си представяме този ужас и пази Боже някога да си го представим. Но то ще е толкова ужасно, ако наистина знаеш такова нещо, че най-вероятно ще се умъртвиш, ще напиеш, няма да искаш да преживееш това нещо, да го осмислиш, да... Нали знаеш това вид, след човек отива при доктор и доктор му казва: "Добра и лоша новина. Ми кажете добрата, ми остават ви 10, а лошата 9. 8. Освен това, колеги, да ви кажа, аз не се притеснявам, защото винаги има един такъв като Брус Уилис или други подобни, които идват и спасяват хората, света. Чакаме спасителя. Спасяват го и аз съм спокойна. Реших го, ако ми кажа, че идва "Край на света", сядам и почвам да чакам спасителя. Вижте, "Край на света", телевизията казва, рекламите трябва да се пускат до последната секунда на този живот. Така че едни реклами, веднага след това ще видим кой кого ще спасява.